Пуснете го. И аз думна един. Ще да делим парите, после искаш, Гътна го на място, сатана. По иззивката нощ ти го познах, че е Цезар. Не. По извивката на ухото го познам, нали? Така е, Стамачо. Нашата работа е такава. Кой с каквото може рискува. Сега аз се хапна мръвка, а ти се бръкнеш в джобчето. Ами,